Втория голям фактор. Втория, и аз дори казвам, докато не се промени отношението към нашето съсловие, като към равностоен член на медицинския екип със своите компетенции. Значи, тя е равностойна не защото е еднаква с лекара, но с нейните компетенции тя е равностоен член, защото тя, ако не му подава инструменти, той не може да оперира. Да, нали? Ако не се промени отношението, няма да спре потока на имиграция, дори да им дадат високи заплати. Защото там са много уважавани в чужбина, като сестри, като хора, които са член на екипа, без който не може. Затова си мисля, че аз съм имала случай, значи просто няма да повярвате, може би, защото не само пред мен, а пред друг директор на болница, пред главна сестра и така, един окръжна болница директор да ми каже, аз имам примерно 50 лекари и 30 парцала за сестрите, за нашето съсловие. И аз го гледам потресена, но той не чувства, че е казал нещо обидно или нещо... За него е нормално да ги нарече тук така. Тук сте права, това лесно се преодолява по някакъв... Освен той, образа на медицинската сестра, вечно в литературата, и гледа, тук имаше една постановка, и сега са като на някакви едва ли не проститутки. Значи този образ на леки жени... Аз даже казвам, ами те са вече в средна възраст над 50 години, стига сте им слагали касинки на леките жени в художествената литература. Да, искам изрично да отбележа, че сегашния екип на Министерството имаме много по-голямо разбиране, отколкото за всички екипи до сега. Защото те също разбраха, че не може. Ето, например, има много сестри, които работят незаконно, така да се каже, на 2-3 места и т.н. нататък. И министър Москов е наредили, ние работим, едва ли сме се превърнали в КГБ или не знам какво, да издирваме къде работят сестри, които не се отчитат изобщо, че работят там. А това ще стане само когато, като сключва касата договори, тя иска уникалните номера от регистра на Лекарския съюз. Задължително иска и номера на нашето съсловие, сестри, акушерки, лаборанти и т.н. Значи тогава ще се види ясно картината. Защото работят 70 годишни медицински сестри, но поне пенсионерки, те им дават една минимална заплата, ама с пенсията се връзва и така някак се малко става сива икономика, или да не кажа сива икономика, но остават скрити. Но това не е най-важното. Най-важното е, че третия фактор, кариерното им развитие. Примерно в Германия са на 8 категории сестрите според професионалната им квалификация. Ние отговаряме, основната ни отговорност като съсловна организация и продължаващото им обучение. Това ни е основната задача, освен да им направим регистър и да знаем и коя е къде и всеки момент можем и какво е учила и какво заминава ли за чужбина и така нататък. Но заплатата и възнаграждението зависи от нейните компетенции тая година, защото когато те завършват, макар и бакалавърска степен, те получават едни базово образование. Но когато тя отиде да работи в ортопедията, в кардиологията, в психиатрията, тя трябва да учи. Но понеже медицината се развива с бясни темпове вече, и грижите, естествено, тя трябва всяка година почти да обновява знанията си с новостите. И това се нарича long life learning, или учене през целия живот. Аз му казвам доживотно учене. Защото, ще ви дам един пример, ние всички сме обречени във всички професии, защото като си купите един нов GSM, например, телефон, или нов телевизор, ви трябва да се учите. Нова пирална трябва да се учите и да я разучавате и т.н. Същото е във всички сфери почти на живота. Цивилизацията се развива с невероятно бързи темпове и ако ти не обновяваш знанията си или не приемаш новите за грижите, това също е изключително важно.